изядем. Разбира се, че ще бъде такъв тъжен, тъй като в продължение на 7 години с част от вас сме били заедно. Да се надяваме, че сте научили най-важното, което училището дава. Не само знанията, уменията, компетентностите, но и това, че сте българи, че трябва да обичате България. Нашите предмети, историята и географията показаха една славна държава, която трябва да се върне. И вие сте тези, на които обществото ще разчита. Аз искам само накрая нещо малко да ви кажа. Да. Живота по принцип е, както е казал отец Сесой, бяло и черно зърно. Много неща ще ви се случат. Много грешки ще направите, но опит се прави от грешки. Живота обаче е много кратък, за да допускате повторение на тези грешки. Учете се от тях, достатъчно сте разумни, за да си изведете поуки и да ги преодолявате. I'm keep trying to get you closer.